След дълго пътуване. Най-после сме квартирката. Идеално. Да, много хубаво място. Харесва много. Много хубава къщичка, да. Хотелът е страхотен. С много хубав двор, много спокойно място. Отзад за фон Карпатите, които ще ги разгледаме хубаво в събота. Добро утро от Бран. Идваме на разходка. Почивен ден. Преди старта утре. Малко да се помъкнем, да разгледаме. После ще си вземем стартовите пакети след обяд. Ще ги трябва чак след обяд. Утре ще видим. Имаме за стартовите номера. Да видим какво на пътя.
Това е стартовия пакет, номера, който ще е на мене. Това трябва да бъде закачено на раничката. Задължително. Има дропбек, в който може да се остават неща на средата на състезанието. Има на 42 км. Няма се възползваме. И тишърт. Сега ще го погледнем. Плюс някои ненужни неща. Ето я и тениската. Готина. Трансилвания 100. Много па е готина. Кажи сега нещо, тук по повод за по телевизора те дават. Това не е за приказване. Какво приготвиш ти тук? Гледам си се разпилял като проводийска луколя, както казват по Варна. Има само да ми извадиш тук пред твоята голяма аудитория. От 3 души. Така, това е моята екипировка за утре. Тениска. На бяга и с усмивка. Утре се очакват по-ниски температури, затова отдолу ми се облека една тениска с дълъг ръкав. Кристите панталон, обаче стартирам и с клин. Естествено петопръсти чорапи. И това всичко е част от задължителната екипировка. Шапка с козирка, зимна шапка, по-дебели ръкавици, по-тънки ръкавици. Safety blanket фолиото с малка аптечка. Тук има powerbank. Ще се опитам да поснимам от по време на състезанието. Не знам дали ще се получи. Челник, резервна батерия за челника. Мембрана горна, водоустойчив панталон. По-дебела блуза, също част от задължителната екипировка. И естествено тази дистанция. Щеки задължително. Тук съм си взел и гелове, и барчета, и магнези. И това е за утре. Естествено съм приготвил алтрите. Нямам резервни маратонки, не съм взел с дропбега. Ще видим утре какво ще стане. Добро утро. Buongiorno. Часът е 4:30 и сме се закътили към стата. Времето за сега е добре, но няма да е така цял ден най-вероятно. Но времето е просто време, така че какво такова. Bravo, bravo, bine, bine, haide! Hai să... Старт! Желаем един успешен финал! Тройките! Излязахме вече от Брам и започваме едно качване през една хубава гора. Емоциите ще се облегчават първо.
почти свърши първото качване. Ето тук още малко горе. От старта до тук 1450 вертикални метра за събуждане и загрявка. И следва малко спускане до първия пункт. Гледките са страхотни. Хайде! Ето, тук на 2200. Браво, браво! Първо снежно поле. И страхотно. Enjoy the weather Yeah, for now, perfect. while it lasts. Thank you. Да. Първи пункт на Лещи. Следва много стръмно качване към най-високия връх за деня. Момчето е първи на 50 км, току-що ни измина. Ние почиваме. Кораво качване към най-високия връх. Трасето върху му на 2500. Горе ни чака снежец. Данчо Тодоров идва втори на 50-ката. Страхотно. Чакай да го поздравим. Хай, здравейте. Втори си. Как е? Втори си 3-4 минути и първия пред тебе. Успех, момче. Хайде. Хайде. Хайде, давай. Вероятно е някъде натам отиваме. Оля мисля, че се вижда, който трябва да изкатериме. Точно пред нас. Но пейзажът е страхотен. Мръсен топ. Мръсен топ е положението от всеки. Точно така. Погледна един снежен колар. Супер стръмен. Е тук нагоре. С брутален наклон към върха му. Супер стръмно изкачване ще бъде. Много яко, нали? Не може да се види на камерата. Ама наклона сигурно е над 50 градуса. Супер трудно изкачване. Зад мене. Среща най-високата точка за деня. Върхом 1500 метра. Върхом 2500 и малко метра над морска височина. Най-високата точка на трасето. Сега има спускане с 2-3 междинни качвания. Не само надолу. 10 км до следващия пункт. Мъглата падна доста ниско, както се вижда.
Втори пункт. Пещера. Накосам от Катов. Чакам Любо. Малко след пункт Пещера Любо се отказа, за съжаление. Нещо не му добре. Следва много тежко качване и ще не тръгна нагоре. Аз специално съм последен на нашата дистанция, 80 км. И имам 2 часа да хвана следващия Катов. Трябва да направя 600 метра денивелация и да мина, въобще не знам, 7-8 км. Не знам дали ще успея, ама ще опитам. Това го играх на коджата. Ще го пробвам и тук. Каквото стане. Няма да сминам до следващия пункт, че няма да има време. Ще си приличи. Това на вест среща го наричат Сеникса тук. А нашия на Мусала изглежда по-хубаво. По-прилича. Връх Баблере. И горна станция на лифта. Що минах чекпоинта следващия с около 50 минути преди Катофа. Отворих малка разлика. Сега предстои леко качване и предимно спускане до пункта на 42 км. 10 км от там. И там ще видя как е положението. Сега се чувствам добре. И ако мога да сваля още малко време от Катофа, да стигна за 10 на час до пункт 42 км, има някаква възможност да се гони успешен финал. Но едно по едно, стъпка по стъпка ще е положението днес. Следващата цел пункт Бълбочи, езеро Бълбочи, километър 42. Някъде там ние ще слезем и после ще заобиколим покрай това. Пункта ни е някъде там вляво, дето е сградата, нали така? Да. Пункта е някъде в селото, а пък ще завъртим някъде покрай този язовир. Ама мисля, че вече от лявата страна, доколкото падна на картата. Точно така, да. И тук пътя на там води, да. Ай! Язовир Бълбочи, километър 42. След малко сме на следващия пункт. Малко почивка и се продължава. Would you like something to drink? Soup. Ето там мина трасето. Вау! Става още доста. Пак нагоре, нагоре и нагоре. Край няма ти изкачвания.
Подминах километър 50. Сега има едно спускане доста дълго до следващия пункт на 62 км. И точно 12 часа от старта. Тоест имам 30 км да направя още. И 2, може би. Като има едно след 62 км дълго изкачване на 10 км с може би 1000 метра денивелация. Има какво да се случва още. Настроението е добро. Чувствам се добре. И се радвам на гледките. Красиви са Карпатите. Красива планина. Толкова е красиво. Толкова е красиво. Чак и хубаво. Аз продължавам пак нагоре. И нагоре. И нагоре. Подминах пункта на 62 км, мисля, че е предпоследния по трасето. И съм хванал катера. Последното дълго изкачване. Остават ми още 20 км, от които 10 са изкачване в различна степен. Трудно са. И така. Надявам се на успешен финал все пак. Скоро сигурно ще се стъмни и може би няма още много да снимам. Ще видим. Ето долу беше пункта. Моячи де Сус или нещо подобно от километър 62 в това селце Китно в алпийски стил. Километър 70 някъде. Започна леко да ръми. Съм в една мистична гора с мъгла. Но аз оплаквам, че прогнозата беше за дъжд от ранния следобед, а сега е почти 9. Така че времето беше страхотно. Аз ми е някаква тежка буря, все пак. Но каквото и да е, се вика, минахме между капите. Не знам още колко скачване ми стана. Надявам се да не е много. И да почне спускането към Бран. Леко се поуморих вече. Признавам си. Но пък не остана много. Последен пункт. 10 км преди финал. Ето, хората се забавляват. Финал по вода. Вече сме пред замъка на Бран. Тук си говоря на телефона. Броени метри до финалчето. Замъка е горе. Тук малко тичаме по хубави почки.
Успешен финал. Завърши при 2 тренировки. Тежи медала, тежи. Само тежко трасе. Красиво, но напълно си заслужава усилието. In the middle of the night, I'll come running. When your fever gets too high, I'll come running. When nothing's feeling right and you can't find the light, I'll come running. Rain or shine, anywhere, anytime, I'll come running. Like some helpless, lovesick fool coming through your soul rescue. You'll say jump, and I'll say anywhere, any place, anytime. When the wolves at your door, I'll come running. And you just can't take no more, I'll come running. When the going gets rough and you need a healing touch,